присъстни и в кулоарите на парламента. Лидера на ГЕРБ Бойко Борисов беше попитан дали ще се яви на срещата с Има такъв народ. Каза, ми ще отиде, ако и Слави Трифонов е там. Но какво още казаха някои от политическите лидери в кулоарите? Нека видим сега. Аз мисля, че поне този принцип, че първата политическа сила трябва да има председател на Народното събрание, трябва да се спазва. Дори не ми минава през акъла, че може да направят подобно нещо. Защото това би значило ново мнозинство, точно пред изборите, един много разсърден ГЕРБ и просто не ги съветвам да го направят. Ако го направят, ние нямаме никакъв проблем с това. Веднъж преглътнахме нашите арести, веднъж преглътнахме Росен Желязков, но специално за Рая, мисля, че партията няма да го преглътне и ще ликвидират всякакви възможности за каквито и да е разговори за бъдеще. Така че по-скоро би го... Кажете, бе, господина, бе, не моля си изкажа едно изречение. Дай да свърша с вас и извинявайте, се върна пак. Само ми подвикваш отзад. Не питам ви за досния ГЕРБ, цитирам ви вас. Какво визирате по телосен ГЕРБ? Конкретика, ако може. Ще го видите. Ще го видите. Какво е това ново мнозинство, за което казвате? Какво е това ново мнозинство? Ако се намери ново мнозинство, което да свали председателя на парламента, това ще и мнозинството за управление. Ами ако се случи сега, аз откъде да знам? Аз се надявам и мисля, че разума във всички политически партии ще наделее.